reč. First of all, I would love to greet our friends from Bulgaria and thank them for picking Montenegro as one of the first destinations they are going to visit in the Western Balkans, and it shows the deep intention of getting our bilateral ties at a much higher level than it was in the past. And it's for us, it's as I say, we are 10 times smaller country than Bulgaria, but we share many historical ties. We have great proximity in terms of culture, in terms of the interstate and international relations since many years ago, and this is something that we have to improve on the political level as well. EU integrations are integrations, first of all, by the regional integrations. So we have to have our closest neighbors, our closest countries strongly supporting Montenegro's EU accession, strongly supporting Montenegro, and strongly working together with Montenegro on our economies, on our reforms, and everything else that Montenegro's tasks are. This is a historical moment for Montenegro that was for Bulgaria almost like 20 years ago, but we are slowly but surely catching up. And by end of next year, we intend to close all the chapters to be fully ready for EU accession, and we are hoping for us to become a 28th member state by 2028. So 28 by 2028 is already a mantra that we are spreading in Montenegro. We have a country that is working very hard, that has a population that is population that really wants to join EU. Every survey that comes out shows that a strong majority in Montenegro, above 2/3, it's always somewhere between 70 to 80% supports the EU accession, which is in these days of geopolitical fragility and all the challenges that we are facing. It's something that is really, really commendable. And all the ethnic groups in Montenegro, we are the only country in Europe that doesn't have ethnic majority. And having all the ethnic groups have majority of citizens or majority of members to be pro-European is something, I think, also additional quality of Montenegro, and this is what we are very, very proud of. Once again, we have discussed about our ties, not only diplomatic and topics in terms of the European integrations, but we have also discussed what is the most important is the economy and the connectivity. And it's a shame that we have the connectivity in the state that we have now. Some of the decisions in the past were not taken. Some of the, there were no leadership and clear, brave moves in the past. But I think now the time has come that we improve our relations to much higher an extent in a visible way, so that the citizens of Bulgaria can easily visit Montenegro, but also Montenegrin citizens can easily visit Bulgaria and can see all for the beauties and the culture and everything else that all of our countries, both of our countries are offering. So once again, dear friends, welcome to Montenegro, and we are very glad to have you here. Zahvaljujemo se. Gospodine Željaz, izvolite. Да, благодаря ви. Ще се обърна на български. Мисля, че нашите езици толкова много си подхождат, че се разбираме прекрасно. Така, уважаеми представители на медиите, уважаеми колеги, аз искам от самото начало да пожелая Черна гора да е 28-ият член на Европейския съюз и достойно да замести Обединеното кралство със своя принос в Съюза. За нас е най-радостният факт, че сякаш няма друга страна, с която България да се радва на толкова добри, взаимни, приятелски взаимоотношения и да няма нито един нерешен двустранен въпрос. Не само историческите традиции, но и самия факт, че от обявяването на независимостта на Черна гора България е твърд и постоянен поддръжник на европейската перспектива на тази наша приятелска държава, ни задължава да
интензифицираме нашите двустранни отношения по посока развитието на икономическите ни връзки, но те, разбира се, са предпоставени от по-добрата свързаност. Затова в рамките на форматите, в които участваме, като съюзници в НАТО, като страна, която се надяваме да приключи преговорните процеси до края на 26-та година за членство в Европейския съюз, ние гледаме в една посока, както в геополитически, в европейски и в регионален аспект. Черна гора покрива всичките изисквания на преговорните глави и уверено върви в посоката, базирано на собствените заслуги. Всъщност, ние винаги сме подкрепили страните в процеса на разширяването, които показват, че принципът за собствените заслуги е работещият принцип, много по-работещ за развитието на обществото и обществените отношения в дадена държава от политическите решения. Черна гора в това отношение е за пример и ние ще се радваме в най-скоро време Черна гора да бъде част от Европейския съюз, защото ние изповядваме едни и същи ценности, имаме едни и същи разбирания за предизвикателствата и за тяхното решение. Подобряването на свързаността може да бъде както по линия на фондовете на Европейския съюз, предприсъединителните фондове, така и по линия на уроците, които ние сме научили за публично-частното партньорство, за предизвикателствата, които предстоят в Черна гора по този път за по-добро функциониране на икономиката, за по-добро спазване на правилата на демократичното общество, върховенството на правото, всичко това, което ние сме учили като уроци и продължаваме да учим. Практическото измерение на нашата визита ще продължи през деня с разговори на министрите, които са част от делегацията, вице-премиерът Караджов по отношение на свързаността, господин Боршош по отношение на туристическите връзки и господин Кирилов по отношение на взаимодействието по линия на здравеопазването и работата на здравноосигурителните фондове. Това ще бъде днес през целия делови ден от програмата. Ние продължаваме конкретна работа по конкретни проекти и ще се надявам това да не е просто политическо посещение, а да бъде посещение, от което ще има практическа полза. Благодаря. Zahvaljujemo se. A sada, poštovani predstavnici medija, izvolite, imate riječ. Imamo vremena za po 2 pitanja. Počet ćemo sa našim gostima. Izvolite. Иво Никодимов, Българска национална телевизия. Въпросът е и към двамата премиери. Какво трябва да се направи, за да се ускори изграждането на транспортните коридори, така че да има бърза и сигурна връзка между двете перли, Котор на Адриатическото крайбрежие и Несебър на Черноморското крайбрежие, тъй като и Балканите са заключени между Черна гора на запад и Черно море на изток? Вие знаете, че от няколко години темата за свързаността по въздух е най-практически лесната и същевременно най-практически неосъществената свързаност. Бяха правени определени опити, но всъщност проблема се крие в липсата на съществен бизнес интерес или осъществяването на редовни полети, които да покриват разхода на превозвачите, които ги осъществяват. Затова ние ще окуражим компетентните органи на двете страни да мислят начините, с които да се постигне по-доброто насърчаване, в това число и през тарифите, в това число и през разходите, в това число и с търсенето на някакви форми за подпомагане. Но най-осъществимите варианти са свързани тогава, когато са заключени в рамките на определени пакети. Транспорт, туризъм, свързаност и привличане на трети страни, които да бъдат част от тази свързаност. На Балканите може да се осъществят полети на базата на различните свободи, така наречените свободи в въздухоплаването, които да предизвикат определен интерес.
Повече по тази тема ще те информираме тогава, когато се умеем да включим в този пакет, както и в разговорите говорихме, от страна на турски превозвачи, от страна на превозвачи от Грузия, от Армения, защо не от Румъния и Гърция, за да може да се получи един по-сериозен продукт, който да бъде както базиран на сезонния интерес, така и базиран на довеждащи полети за осъществяването на полети за по-далечна дистанция от български превозвачи. Благодаря. I will add a quick comment as well. So, in terms of the connectivity, yes, the quickest one is the air connectivity, but also we cannot forget the land or the road infrastructure that is very obviously very important. And we are continuing the highway that was up to which is up to Kolashin as of now. But then with our EBRD friends, we are continuing it for another 22 kilometers to Andrijevica, which is the northeast of Montenegro. From Andrijevica to Peć, which is the closest point where the highways are actually reaching, is another 26 kilometers only. Yes, it goes through the steep mountains. Yes, it goes through canyons, but this is not unsurmountable problem. So I think once we have this EBRD project, 22 kilometers, we have to quickly continue with another 26, and then going from Podgorica to Sofia, it's not only going to be the air travel, but it can be by highways as well, which is a natural thing to do. And the second point is about the air connectivity. We are communicating with our European Commission folks, friends, who we expect understanding of Montenegro's efforts to expand the connectivity with the key capitals of the EU. This is our new strategy, to have strong connectivity with the strategic capitals in especially surrounding, but also in generally in EU. And this is something that this package we are preparing, and we are hoping we get formal green light from the Brussels. Thank you. Zahvaljujem. Imamo još pitanje. Само позволете ми, понеже ние винаги говорим за транспортна свързаност, а ние имаме много големи предизвикателства по отношение на свързаността като цяло. В рамките на общия ни пазар, ние трябва да развиваме общия дигитален пазар, но трябва да развиваме общия енергиен пазар. Между Италия и Черна гора съществува подводен кабел, дейта кабел, който все още не се използва. Това е голяма възможност по отношение на свързаността за пренос на данни. А това е бъдещето на свързаността и на развитието на дигиталната икономика. Така че в тази посока също ще работим сериозно и има голямо предизвикателство по изграждането на енергийната инфраструктура и свързаността, за да може да развиваме общия енергиен пазар. Благодаря. Sada smo razjasnili. Izvolite, imate pitanje? Poštovanje, Danilo Ajković, Televizija Vijesti. Pitanje za premijera Spajića. Gospodine Spajiću, da li u narednom periodu planirate rekonstrukciju vlade do kraja godine, u narednih pola godine? I s tim u vezi, šta se desilo sa prošle godine najavljenom redovnom evaluacijom rada ministara? Da li ste zadovoljni radom svih njih ili pak ima onih koji svojim radom ne zaslužuju da budu više dio vlade? Hvala. Hvala. Izvolite. Hvala puno. Pa mislim da smo kao vlada i bili i bit ćemo u permanentnoj sezoni rekonstrukcije i rekonstrukcija može da se očekuje možda sjutra, možda za godinu, možda za 2 godine. Vidjet ćemo. Hvala. Pitanje ako može dio za evaluaciju. Je li to? Za evaluaciju ili smo sve? Dobro, imamo li još pitanja? Izvolite. Samo mikrofon. Sve u redu. Dobar dan, Brajušković Ivana, Televizija E. Pitanje za premijera Spajića. Zbog čega se niste oglasili kada je bronzani spomenik četničkom zločincu Pavlu Đurišiću nezakonito premješten iz sela u Gornjem Zaostru u manastir Đurđevi Stupovi? Oglasio se izvjestilac Evropskog parlamenta Marijan Šarec, koji je kazao da Crnoj Gori, koja teži da bude evropska i građanska, takvi događaji nikako ne idu u prilog. Dakle, osjetio je potrebu da se oglasi, ali ne i vi. Zbog čega? Hvala. Hvala. Pa ja mislim da smo se oglasili na vrijeme i stvarno je teško se oglašavati na
svaki potez koji se napravi u Crnoj Gori svakoga dana, tako da kao što vidite imamo nevjerovatnu priliku da sljedeće godine zatvorimo sva poglavlja, da uđemo u Evropsku uniju kao sljedeća članica 2028. godine. Ekonomija u Crnoj Gori prilično dobro radi i mislim da je evidentna činjenica da su plate u Crnoj Gori se duplirale u samo 4 godine, da su penzije 3 puta veće i da imamo minimalne penzije, recimo, koje su bile samo 120 eura u Crnoj Gori, sada su 450 eura, prosječne penzije su skoro 600 eura, prosječne plate su preko 1000 eura. To su fakti, to su vrlo interesantne činjenice. Evo, recimo, i naši partneri iz Bugarske isto, oni su tu negdje ili su možda malo iznad, ali koliko je teško bilo dostići te nivoje, koliko je truda i rada bilo potrebno i fokusa, političkog fokusa na takve teme, a na ne seoske teme koje se sigurno dešavaju svakoga dana i koje je vrlo teško ispratiti. Hvala puno. Su rekli da je kraj. We are very sorry that we haven't heard your question, so please go ahead. We'll do that. From the beginning. Okay, my question to you is, your country adopted euro a long time ago. How does it feel? Because Bulgaria is going to adopt it from 1st of January. And to Bulgarian Prime Minister, how can we help to Montenegro as a potential 28th member of European Union? Thank you very much. Thank you. Maybe first question, I will quickly answer. So I don't intend to get into any domestic political debates about the merits of joining or not joining Eurozone. I'll just tell you from our experience and my frank opinion. So being informally part of Eurozone by utilizing the only legal tender in our country having euro has, in my opinion, helped Montenegro a lot. Has reduced in the long term, reduced the inflation, has helped with the lower interest rates for borrowing interest rates, has helped match the perception of the investors when they would come, and it would be much easier for them to utilize second biggest currency in the world and have. Even if the investors are coming from Japan or US or other regions, it's very easy to create a currency swap with euro. It's a very, very liquid instrument. It's easy to make it. It's easy to do it. So the investors are actually very, very comfortable investing in euros. When you have other currency, from their perspective, although I know the Bulgarian lev has been tied to the euro for quite some time, etc., but emotionally, or sometimes the investors don't go very deep. So they see that it's a different currency, etc. So they would be naturally inclined to believe there's some inherent instability around it, or inherent potential for volatility, or for different other risks. So I think, from my perspective, I'm in no position to give advice to Bulgaria, but in my position, I would strongly advise our Bulgarian friends to pursue the Eurozone membership, and I think it's absolutely, in the long run, yes, you might see various effects, and no measure that you take, no economic measure that you take would be 100% perfect and would have all the benefits. Yes, you will definitely have some things that are on the downside, but I think the benefits far outweigh the contra side. Thank you. Аз съм сигурен, че 28 година Черна гора ще бъде част от Европейския съюз. Колкото повече държави се присъединяват в процеса на разширяването, толкова съюзът става по-силен. Колкото повече държави са част от Европейския съюз, толкова самите те в полза на техните граждани са по-силни. Както подчертах, принципът на собствените заслуги е изключително важен и в този аспект Черна гора се справи изключително добре, изключително амбициозно до края на 26-та година да приключат с всички преговорни глави, което е оптимизъм, че Западните Балкани много скоро ще се похвалят с успешен процес на разширение, което е гаранция за сигурност и стабилност. Всъщност, ако говорим за начин, по който
има гаранции за стабилността в Европа, това включва и процеса по разширяването. Затова България ще подкрепя Черна гора, а ще подкрепяме и всички останали страни, които са кандидати и се справят успешно с преговорния процес, базиран на собствени заслуги, за това да бъдат колкото се може по-скоро част от нашия съюз. Благодаря.